Нека започваме с Питпис Синтакс. Да спусна и аз видеото. Добре. Питпис Синтакс. Ще разгледаме на прозор, после типове данни. Integer, floating point, boolean, string, array, object, null и reference има допълнителни. Как се декларат и се използват променливи? Има специфични неща относно променливите в PHP. Оператор, expression, statement, conditional statements, false while conditions, assessing from fields. PHP introduction, кой е PHP, ами както видяхме преди малко, си говорихме, това е server-side scripting language, който се използва за правене на динамични веб страници, които могат да се променят в зависимост от потребителя, в зависимост от локейшена, в зависимост от всичко. Той е направен през Introduce на те през 1995 година като модул за Apache, написан на C, затова и някои от функциите приличат на C от C, примерно има printf и някакви подобни неща. Може да бъде, хубавото му е, че може да се сложи на всяка операционна система и това ще работи. Доставя, може да работи с база данни, има connection за база данни, които може да се използват, да се пишат заявки, да се приемат, може да се вкарва в HTML също, както видяхте и показахме някакви прости примери. Тук има още едно пример, че какво правим в HTML вътре, просто дисплейваме my name, имаме променлива my name и после казваме echo my name, точка, тук имаме разлика. Извинявайте, навсякъде, когато конкретинираме стрингове, става с плюс, в PHP е с точка. Ако кажете на два стринга в PHP плюс, резултата ще е 0. Причината, поради която това се случва, е защото плюсът има аритмична операция. PHP смята, че това тези две неща са два инта и си ги преобразува в интове. И това, че няма числа в стринговете, означава, че те са нули. Ако има някъде число, примерно тук, ако има петичка, най-вероятно резултата ще е 5, ако е с плюс. Има някакви такива дребни работи, които са специфични. Тук има, да, HTML е направен също така да се, може да миксваме по този начин PHP и HTML. Тук декламираме на първия ред една променлива, на втория ред отваряме if, като отварящата скоба на тялото на нашия if, на нашия условен оператор е тук. Затваряме PHP-то, почваме да пишем HTML, след това пак отваряме PHP-та, започваме да вършваме сейлса, пак пишем HTML, пак отваряме PHP-та, пак пишем PHP и така резултатът е Hello John. Какво направихме тук? Ако името е равно на Джон, което е true, влиза и дисплейва в параграф, е това нещо. Той е else не се изпълнява и затова нямаме you're not Джон. Имаме няколко типа данни в PHP. Какво са типовете данни? Какво е типа данни? Той си има типовете данни в PHP. Са няколко. Има скаларни, които означава, които съдържат една стойност. Boolean, integer, floating point и string. Compound, които съдържат поредица от стойности или вложени всякакви работи. Array, object и едни специални типове данни в PHP, resource и null. PHP е typeless language. Някой ще каже ли какво е typeless language? Слабо типизиран език. Тоест ние не оказваме пред нашите променливи int, примерно, а, както е. Тоест това го имаме в C-Sharp Java. Но тук това го нямаме. Тук имаме, какво имаме? Имаме долърче, а е равно на 5, примерно. Това, че
езика е слабо типизиране, означава, че няма типове данни. Тоест има типове данни, но езика сам разбира какъв е типа на тая променлива, и той се знае какъв е типа според стойността отзад. И ние можем да променяме променливите, можем да им променяме типа, като им присвояваме стойност от различни типове по време на изпълнението на програмата и така нататък, но това не е препоръчително. Да, PHP е typeless language. Не се дефинират типовете на променливите при декларацията на тяхната, не се променят при тяхната декларация. Те се декларират с символчето долърче, както виждате тук, долърче count е равна 5. Тук, ако се опитате да я декларирате с var count нещо си, равно няма да работи. Ако се опитате var долърче count, пак няма да работи. Единствено ще работи долърче count, нали? Тая първата промена съдържа integer, тая съдържа string, тук тая е по-долу пак string, тук имаме floating point number. Какво са integer типа, по integer типа? Ами, integer типа може, с каква големина е първо, ами, то може да бъде и 32 бита и 64 бита, това зависи от операционната система. Както и да е, в Windows, които предполагам почти всички го използвате, е винаги 32 бита, което означава, че Windows е винаги от 2 милиарда, 2 милиарда, от минус 2 милиарда до плюс 2 милиарда, ако работите под Linux или някаква друга операционна система, която е примерно 64 битове, е възможно там да integer type да е 64 битов. Интересното при него е, че след като препълним integer type, както виждаме тук, имаме max integer, е равно на 2 милиарда и нещо си. Когато кажем, вземем типа, е кое ключовата думичка с една конзола Wi-Fi, така може да се обратавате на printf, на system.out.println.cpc, echo get type, и вземем типа на променливата, която подадем. И нека да го пробваме това. Отваряме PHP Store. Отваряме един PHP Star. Затваряме го. Идваме се това, казваме едно. И виждаме, само че да се дисплеймем един нов ред. Отваряме тези PHP. Видяхте ли каква ми е грешката? Тоест, още от първия ред видяхме какво се получава, когато съберем две неща, които не трябва. Имаме само да увелича малко. И тук може да увелича. Тук не увеличаваме точно. Първо имаме максималната стойност на нашия integer. Дисплейваме на типа и виждаме, че той е integer. Казваме max integer плюс 1, дисплейваме типа и виждаме, че е дава. Когато int-а се препълни, PHP-то автоматично го прехвърля към дава. Хубаво или не, това е така. В някои ситуации може да е полезно, в някои не. В зависимост от това, важно е да го имаме предвид, да знаем, че така се получава, това да ни изненадва. Floating point numbers, ами те представляват реалните числа. Всичко се запазва в double, дали е float, real или number, има три думички за floating point numbers и трите неща, когато им кажем get type, връщат double, имат range от 1,79 от 10 на 308, така да кажем, имат причинността 15 числа. Също така важно е да се сетим, това е правилната дума, че floating point numbers нямат точна аритметика. Това не е проблем на PHP, това е проблем на
floating point numbers на всичките числа с плаща запитая. И е хубаво да се знаем. Може да конвертираме числата. Имаме седайна променлива, която е с стойност int. И можем да вземем, има два начина за конвертиране. Едното е типичното за Java и C-Sharp кастване, което е с кобички float. Другия вариант е да кажем floatVal, да използваме функцията floatVal, която ни връща floatнатата или стойността на 5 като floating point number. Двете правят абсолютно едно и също. Може да използвате което искате. Въпросът е да ако използвате едното, да сте консистентни, да използвате само едно. Това е в абсолютно всичко, не само в тези неща. Тук имаме друг интегър, който имаме някакъв floating point number, който като му кажем вземи int стойността или късни го към int, то ще ни върне петичка. Ще отрежа всичко това и ще ни върне 5. Имаме 3,14 и тук имаме едно примерче, може да го вземем. Имаме 3,14, казваме късни го към int и после късни го към float. И какво може да кажем? Ехо. По принцип има няколко начина за дисплейване на дадена променлива или дадена нещо си. Единия е ехо, другия е partum, има още едно printer. Аз предпочитам да използвам partum, понеже след малко ще видите защо. Partum от float. Само че на инта му забравя дължество. И когато кажем run, виждаме тук долу, че не ни дисплейва само стойността, но ни казва имаш int със стойност 3, долу имаш double със стойност 3,14. Ако дисплеем някакъв масив, ако пак дъхнем array от някакви стойности, ще видим, че не ги дисплейва по малко красив начин. Виждате, имаме array от 3, нулевия елемент е int със стойност 3, втория елемент е и така нататък. Тоест малко по-удобно за дебъг цели и когато пишем е да използваме partum, понеже да ни дисплейва и типа на променливата и масивите ги дисплейва по малко по-глав начин. Ако кажем echo array, ще видим как се дисплейва това. Нека да махнем този вардъм, за да не ни пречи. Echo array, казване array. Ако кажем print array и кажем run, само че трябва, това беше метод. И просто трябва да го заобредим с скобички. И да го дисплейва по някакъв подобен начин, който пак е да оговорен или бър, но тук нямаме тип, т.е. типовете на променливите, както при Vardum. Boolean data type, ами това е типа, който би е познат на всички. Неговите стоености могат да съдат с всяки. Може да кажем тук с главна буква, тук с малко букви, тук първа главна, втора малка, всякак се ще бъдат вере. Тук специфичното е, че когато искаме да дисплейнем, когато кажем echo от true, ни връща 1 тук, а когато кажем echo от false, ни връща 0, което не дисплейва нищо на конзолата или където да било, което е малко странно, но затова ви препоръчвам да използвате vardum, понеже ако използваме vardum от false, то ще ни каже boolean от скобички false. И няма да имаме такова разминаване, да се чудим защо не се дисплейва нищо, ако не знаем, че була се е. Дори може да го пробваме. Да вземем това. Казваме
имаме ехото, първото нещо, затривам тези неща и погънвам. Когато кажем ехото, получаваме едно. Когато кажем ехо, ехо от фолс, не се получава нищо. А когато кажем варден от true или фолс, си виждаме как всичко не е нормално и защо. Имаме и string data type, ние можем да го, неговата стойност, можем да я дефинираме като с една кавичка и с двойни кавички. Разликата между тях е, че единствената кавичка, каквото и да напишем вътре, то се дисплейва точно както сме, го дефинирали. Тоест всичко вътре се ескейпва. Може да слагаме долъчета вътре на плани, черти, символи, всичко. Ако го дисплейваме с двойни кавички, де-факто това, ако в даден стринг с двойни кавички вътре имаме дадена променлива, PHP ще замести нашата променлива с стойността на тая променлива. И всяка такива неща, това е разликата между двете, ами едното може би работи по-бавно. Двойните кавички работят по-бавно, защо? Защото те се изпълняват runtime. Де-факто, когато стигне до реда, тогава вижда вътре стринга, дали има някакви променливи, вижда променливите какви са слагали, замествали. С единичната кавичка стойността се присвоява към compile time, не знам дали е много коректно да го кажа, защото няма компилация тук, но се изпълнява доста по-рано и не е нужно да се гледат за други неща. Какво е interpolation? Ами точно това преди малко, което има кавички. Когато ги дефинираме с единични кавички, вътре слагаме дадена променлива и резултат ще е hello, долу че name. Когато ги дефинираме стринговете с двойни кавички, ние може да дефинираме две променливи. Имаме променлива who, която е светлин, имаме променлива where, която е със стойност here. И когато кажем echo who was here, като who и where са променливи, и резултатът ни е светлин was here. Защо това е по-бавно? Ами, както казахме, за да разбере, че за да разбере какви са стойностите на тези две променливи тук и тук, той трябва да стигне до този ред и да види какви са стойностите на това, да го сложи, да го замести, да замести на това тук. А тук горе просто се знае стринга, че когато видя единични кавички, стринга се присвоява така, както си е като чист стринг. Тук специфичното е, че нека да направим едно демо, пак набързо. Тук специфичното при последното нещо е, че ако имаме нещо след who, т.е. след who и was нямаме празно място тук горе, то ще си помисли, че променливата, която искаме да сложим вътре, се казва who was, а не само who, и ще извика грешна променлива. За да се предпазим от такива проблеми, идват на помощ кадравите скоби, които виждате най-долу. Ако ги нямаше тях, PHP ще да се помисли, че ние искаме да заместим променливата end, т.е. NTH. В момента, когато ги има, то знае, че искам да заместим променливата N само и след това да има стринга TH. Ако рънем това нещо, виждаме, че не дисплейва светлина с here. Ако ги съединим тия неща, най-вероятно ще получим грешка. Имаме само here. Who was, де-факто, понеже не го намира, не намира променлива who was и не слага нищо и де-факто стойността е 0. Защото на недефинирана променлива стойността е 0. Ако кажем, може би избързвам и не знам, но ако кажем echo get type от нещо,
някаква променлива, която я няма, примерно някакви джунджофлечковци и горъннем, виждаме, че типа на променлива, която не е декларирана, е нъл. Тоест, всяка променлива, която не е декларирана, има стойност нъл. И затова, когато дисплейна това нещо, стана, секунда да го видим отново, става here само. А с var dump, какво ще изпишем в такъв случай? Добре, нека пробваме. No plus here. Дисплейва string по 4 here. Същото просто не дисплейва и това. Ако искаме plus да е залепено за cool, можем да сложим кадрови скобки. Трябваше ли долу скобка? Моля? Ами, честно казано, няма значение. Тоест, тая скобка може да е тук, може и да е тук. И двете работи. Което ви харесва повече? Разбрахте ли за това? Ако ги конкатенираме, примерно, cool.los с единични кавички .where, то няма ли да работи по-бързо, евентуално? Ами, между двете не съм сигурен кое работи по-бързо. Мога да ти кажа за тия двете, кое работи по-бързо, понеже съм го видял. Но за тях не знам дали конкатенация или тая интерполация ще работи по-бързо, не съм сигурен. Може да се види. Следва Array типа. Array е малко по-странен. Странен, не знам дали е странен, но можем да кажем направо дай на променлива от кадрови скоби. Дай да го покажем направо. И двата начина, т.е. ние няма нужда да казваме, че students е равен на new array. Примерно нещо от сорта. Направо започваме студент от 0 си е равен на Диан, студент от 1 е равен на Владислав. Ако това го закоментираме и кажа var dump student и виждаме, че на нулево място ни е Диан, на първо място ни е Владислав. Тук може да кажем 3, 7 и когато кажем това, на трето място имаме Диан, на седмо място имаме Владислав. Можем да кажем students от Владо е равен на любимия ни знак. Ctrl-Shift-F10 имаме array от 3, 7 и Владо, който е равен на знак. Или който има стойност. И така, можем да правим такива неща, но не е препоръчително. Това, което исках да покажа е, че можем по два начина да се правим масиви. Единият е по този начин. Другия начин е втория, който закоментира. Можем да кажем student е равен на array и в скобки изброяваме стойностите. Когато кажем Ctrl-Shift-F10, виждаме имаме array с две стойности. Първата стоеност е Диан, втората стоеност е Владислав. Тук горе не се дисплеева стария масив или по-скоро горния масив. По двата начина са аналогични. Първото нещо си е обикновено, т.е. това е обикновен масив. Второто примерче е с асоциативен масив. Само името му е плашещо. Имаме примерно студенти, които на ключ Диан и на ключ Владислав имат тяхната оценка. И първо кажем var dump от student. И втория път кажем var dump от student. Първият път ни изкарва array от 2 с Диан, като в който има стойност int, т.е. ключа на стойността на ключа Диан е 6, която е с тип int.
И стоеността на ключа Владислав е с тип int и стоеност 5. Дали ще ги декларирате по горния начин или по долния начин, си е ваш избор. Просто ви показваме двата. Имаме тип обект. Т.е. какво е обекта? Ами, тук на кратко сме го обяснили с две примерчета. Имаме един клас, който дефинира какво е клас. Ами, клас е темплейт. Така си го представете. Просто казваме, че всички обекти от този клас ще имат примерно property name и функция name. И какво прави? Какво са обектите и какво са класовете? Какво са просто темплейт? Обектът е инстанция на този клас. Де факто ние, когато ние казваме, че той е обект светлин, това не е обект или променлива тип обект, която следва правилата на класа person. Или, какво значи следва правилата, има си поле name и функция name. И как можем да достъпим функциите? Ами, тук е малко по-различно, не е като в C-Sharp или Java. Вместо точка пишем стрелкичка. Стрелкичката е тире и дясна по-голяма. Като можем да извикаме и name, т.е. функцията, на която и подаваме име. Де факто тази наша функция какво прави? Просто сетва стойността на това поле да е равна на името, което сме подали. И после казваме echo hello светлин name. Въпроси? Понеже не сме учили опит, пъртам дали имате въпроси. Но не мисля, сложно ли е това? Примерчето. Моля? Подобно на C-Sharp. Да. Като цяло PHP OP-то е почти типичното OP, като във всички езици. Няма толкова големи промени. Това е хубавото. Значи имаме си person и казваме след. Ще мога ли да го дебъгна? Дебъг? Добре, нещо ми се сърди. Светлин, когато кажем new person, де факто той не става равен на празни кавички. Когато кажем светлин, само да се маля това, когато кажем светлин name, когато кажем това, се изпълнява тази функция и той new name, де факто си е светлин, който сме подали. И this, какво значи this? Ами текущия обект, който е светлин, е все едно this. Точка name или стрелкичка name, което де факто отговаря на name-а на светлин. Де факто тая променлива си има name и нейния name е светлин. Или тук я сетваме на светлин. После като кажем echo hello светлин name, name-а си е светлин. Тук, какво мога да направя? Искам да направя var dump от целия светлин. Да дъпнем светлин. И да видим какво ще ни даде. Виждаме, че какво ни дава на var dump светлин. Това е клас person, който има name, с който има стойност светлин. Виждате ли какво означава целият обект? Тоест обектът просто си има вътре някакви други промени. Има си някакви методи, има си и още неща. Моля? Пише клас person 10. Ами може би номера на... Първата инстанция. Първа инстанция, да. Ако има два обекта, най-вероятно ще има и две. Да. Ще има с второ. Не съм сигурен. Да, person 1, person 2. Номера на кой person, колко обекта сме създали. Ресурсният тип е малко по-специален. Той е... Какво представлява ресурсният тип? Специална променлива, която държи референция към някакъв външен ресурс.
Какво представлява този външен ресурс? Ами този външен ресурс може да бъде конекция към база данни, може да бъде връзка към някакъв файл, може да бъде връзка към някакъв canvas, някакъв имидж, някакъв PDF, някакъв Excel файл и така нататък. Тия ресурси се създават от специални функции. Тук може да видим една такава специална функция. Database Connect. Тая функция не връща ресурс или тя отваря конекция към база данни в случая. И тая конекция я запазва като ресурс в променлива адреса. И от тая променлива може да правим някакви заявки чрез тая конекция. Ние можем да правим някакви заявки към базата, да ни връща дадени резултати и така нататък. Когато тая променлива адрес и присвоим някаква друга стоеност, автоматично garbage collector зачиства, затваря тая конекция към базата данни, за да не се хъпи с лишно ресурси. Твой garbage collector, ами може би сте, не знам дали сте говорили в C-Sharp или Java или JavaScript за тия неща, но това е едно нещо, което при затварянето на скоповете минава и разчиства излишните променливи, като свърши скопа, всички променливи, които са дефинирани в този скоп, примерно, се зачистват. И всички излишни променливи, които не се използват, също се зачистват и това се работи на него с принцип. Дали има нужда да задълбавам, не знам. Тук имаме една функция, която се казва isResource. Какво прави това? Може да провери дали дадена променлива е от ресурс. Също като getType, нали? Нещо подобно. Само че специално за ресурсния тип. Въпроси за ресурс? Добре. Имаме NoValues в PHP. Какво представлявате? Когато кажем това нещо, variable, без да я присвоим някаква стойност, де факто това е само декларация, без инициализация. И когато ги направим това, стойността и типа, т.е. типа на variable е null, защото null е data type, както видяхме, и стойността също е null. Тоест, когато дадена променлива не смея декларирали по този начин, също тая променлива също става, също е null, тя е undefined, т.е. Променливата е недефинирана, т.е. тук нямаме undefined, просто когато се опитваме да дисплейнем променлива, която или да работим с променлива, която не е дефинирана, просто ни се хвърля notice или message или error, който не е толкова нали, critical, че тая променлива е недефинирана. Как можем да го видим това? Нека да вземем този код, да си го сложим тук. Тук имаме едно излишно PHP, тук имаме едно излишно. Тук нещо ни гърми, затова повторя. Добре, това го стартираме и ако се опитам да дисплейна variable, който е неинициализиран. Да знаете разликата между декларация и инициализация? И се опитвам да го дисплейна. То ми връща нищо. Какво значи нищо? No. Ако кажем echo getType от това нещо и ни казва, че типо е no. Ако се опитаме да направим getType от нещо, което го няма, пак ни връща. Ако се опитаме да дисплейнем пак нещо, което го няма и не сме го декларирали, пак не дисплейваме. Дадена променлива, която я декларираме и инициализираме, тя си има value със стойност и тип, какъвто ние сме задали. И ние можем да се дисплейнем и тая си има 4. Можем, ако искаме да я освободим и да няма стойност тая променлива, просто и казваме variable равно 0. Какво
което е същото като това да не зададем никаква стоеност. Просто да изчистим. Добре, върнете да кажем unset от variable. Какво прави unset от variable? Impact display. No. Тоест нищо. Де факто unset от variable и variable равно на 0 е едно и също нещо. Просто зачистваме стоеността на дадена variable и тя не е сочена никъде, просто има стоеност 0. И не притежава, т.е. нищо не е сочено никъде, няма никаква стоеност. Белиото на тая променлива няма нищо в нея. Вече видяхме как се гледа типа на дадена променлива. Тук имаме дадена променлива, която е true. Имаме get type от variable и не връща boolean. Да? Ако дадем на елемент, на някой елемент от масив null, изчезва ли като елемент от масива? Мисля, ако дължина 3 елемента става 2. Ами, де факто ние, на каквото да зададем 0, той изчезва. Примерно ти казваш масива от 3 е равна 0, де факто ти вече нямаш на трета позиция в този масив, нямаш нищо. Той ще само 2 позиции. Или следващите, ако си примерно 1000 е нещо, ако си казал, че е на хаван. Да. И дължината му съответно ще се ще намали. Еми, дължината на масива, да. Да. И тук имаме друга променлива, integer, като ви казвам getType, не връща integer. Тук имаме variable string, казваме getType, връща string. Тук какво правим? В същия начин, само че с VARDUMP. VARDUMP е малко по-удобно, не дисплейва информацията, казва ни типа и стоеността, типа и стоеността, типа и стоеността. Честно казвам, на мен като повече ми харесва VARDUMP и бих използвал него. Data types. За всяко нещо минахме през някакви дема, казвахме някакви неща. Какво е променлива? Ами, променливата е нещо, което пази стойност нея. Една кутийка, не знам откъде ми хрумна преди да видя тази кутия. Но де факто сега е една кутийка, в която първо пъхаме някакви стойности. Тия стойности, runtime може да слагаме различни стойности в тази промена, може да ги променяме и така. Какво пише тук? Piece of computer memory for holding some value. Ами, точно така, т.е. имаме дадена променлива, която като е декларираме, ние имаме дадена заделена памет в нея и ние можем да попълним в нея дадено нещо с определена големина, според това какъв ни е типър. Какво ни позволява variable-ите да достъпваме информация, да я достъпваме, да я променяме. Може би го повтаряме за някакво, но за доста пъти. Има си name, тип и value. Типа можем да си го видим, въпреки че е type-less езика, пак си има тип. Counter е 5, който е име counter, type number и value 5. Минава малко по-набързо през тия слайдове. Когато декорираме променлива, ние казваме нейното име, нейната стойност. Типа се определя от това каква е нашата стойност. Имаме идентифайерите или имената на променливите, могат да започват с букви, могат да са цифри, могат да са underscore. Не могат да започват с число. Това тук. И тук пише не могат да бъдат PHP keyword. Аз мисля, че може. Казваме налага, че echo е равна 4. Моля? Да. Може, защото долара е нали? Да. Значи променлива. И казвам долара, че echo. Де факто може. То може, колко е качествено, колко е добре, нали? Се може да прецените. Аз не бих го правил да слагам имена на променливи с ключови думи от PHP езика или от други езици. В принцип не е хубаво, те не са толкова описателни, защото ти го имаш тук така или иначе. Няма смисъл и променлива да се казва с типа, който може да си го вземеш така или иначе. Насякъде променливите са case sensitive.
Хубаво е да имат описателно име. Също така са Kimo Keys. Започва с малка буква и всяка следваща дума продължава с главна буква. Тук имаме даден пример на различни помендови. Някои са качествени, някои не. Greeting, примерно, да кажем, че е доста описателно име за променлива състоеност Hello. Number of clients също е, нали, описателно. Долните черти, не знам колко са качествени, препоръчваме да е Schema OK. На доста търсихме какви са добрите нейминг конвенции и практики. Някои има сайтове, в които доста големи фирми, които работят на PHP и са създали PHP, казват някакви определени правила, но не всичко е дефинирано напълно строго и казано, това ще е точно така, както си шар примерно. Има някакви спорове все пак, защото примерно през повечето неща са с долни черти, в примерно Zen Framework, които са от основателите, така казано, които държат PHP, не казват някакви други неща и е малко спорно, къде точно е най-качествено и дали има най-качествено. Как се асенват, как се присвояват стойности, ами с оператора равно. Ако можем да присвояваме стойност на друга променлива, като това се предава по стойност, знаете ли как е, какво е разликата между предаване по стойност и предаване по референция? Добре, радвам се. След малко ще стигнем до там. Тук има едно интересно нещо. Variable variables. Какво прави това? Ами имаме variable със стойност first. И познайте какво става, ако кажем $$, variable е равно на сега. В този начин е тая стойност first замества това тук, т.е. е това, и се получава все едно, че сме казали долу, че first равно на second. Де факто имаме все едно променлива first равно на second. И виждаме тук, може да кажем echo от variable не дава first, echo от first, където никъде не сме дефинирали де факто изрично променлива first, но тя има, защото ние сме взели тук стойността на first и пред нея сме сложили долари. И тук може да извикаме по този начин, може да извикаме по този начин. Може да го видим това нещо. Тук сме забравили една точка за детайка. Тук се промени преносността на variable. Вече е последното. На тая? Да, и в последния ред вече няма да може да извика first. Ами да. Значи първо, ако кажем variable е равен на наша любим пешо. И какво става? Първото ни ехо изкарва пешо. Второто изкарва null. И вътре няма нищо. Или тук може да кажем get type. От first ще стане... Второто, аз мисля, че второто няма нищо. И третото... Значи, variable си има втората стойност пеш, изкарване пеш. После изкарваме first, която де-факто я има. Не само да го предъвидим. Variable first я има, защото тук сме декларирали преди да сме променили стойността. Тоест тук сме декларирали variable special, но последното, което е де-факто все едно сме извикали тук variable special, а такава нямаме. И тя не дава много. Стана ли аз? Става и с $3, че пробвам. Става и с 3, предполагам става и с 5 и да. Това, ако може да не е нужно, ами... Аз
супер. Малко по-нататък, по-напреднали неща, може би ще стават, може да се правят и неща, но с... Предполагам, че може да се симулира някакъв тип рефлексия, така да кажа, с тези неща. Не знам дали знаете какво е, но ще говоря малко по-нататък. Variable references. Ами, тук имаме първа променлива с някаква стойност. Втора променлива, която взимаме референция, на която даваме референцията на first name. Какво представлява това? Ами, ние имаме на едно място в паметта, сме казали, че там ще се съдържа Нарков. И първата променлива, first name, ще го кръстя пълна, сочи на Samsung. И сме казали second name, да не присвоява нова стойност Нарков, а да присвои, т.е. да запише в нея адреса на клетката Нарков. И сега, след това, която и от тия двете променлива да променим, ще се променят и двете. Защото ние де-факто не променяме променливата, а променяме стойността, към която сочат и двете. Тоест, те двете сочат към едно място, към една стойност, и променяме едната, се променят и двете. Тук може да говорим към нещо. Това не го направим, Моля? Да, не само с равно и защото там имаш идея копии и какво ще стане. Еми, само с равно мисля, че няма да се получи така, защото тук си има. Тоест, това е типове на референция. Да, де факто, Нарков в момента ти е стринг, което ти е стойностен тип, а другите типове на array и object са ти референтни типове, т.е. те се предават по референция, когато кажеш равно на нея, ще е по референция. Обаче това не ти се предава по референция и на стойностните типове изрично трябва да им кажеш предай се по референция, ако искаш да се предаде по референция. Някой от въпроси? Ако имате въпроси още? Какъв смисъл? Моля? Какъв смисъл от това? Ами, ако имаш едни същи работи, просто не искаш да ги повтаряш и така нататък, то да се използваш. Аз не помня. Да използваш просто first name. Пак. Ами, понякога се налага промова функция, като подаваш параметър, ти някой път ще си иска по референция да го подадеш, да го промениш вътре, примерно. Някакви такива неща. Тоест, използва се това в C, т.е. това идва от C, защото нали PHP-то е писан на C, там се наричат поинтери, де факто там са звездичките се правят, не знам някой дали е учил C. Ами, variables, те могат да бъдат undefined, като това, т.е. те са недефинирани, т.е. те няма... Undefined просто имаме предвид, че те просто са недефинирани. No означава, че са с тип no, което е или да им присъединим no, или да са unset. Да сме им приложили метода на set. Може да са и локални variable. Какво значи локални? Дадена функция, ако сме декларирали дадена променлива, тая променлива се чута само в тази функция. И тук имаме first bar, ако дисплейваме first bar и става 10, ако дисплейнем нещо, което го няма, хвърля грешка, при second bar doesn't exist. Variable scope, или какво е variable scope по-точно? Ами, имаме няколко вида scope. Local scope е първият вид. Единственото нещо, което е scope в PHP е функция, както в JavaScript. Ако отворим if, if-а не прави scope. Тоест в C-Sharp и Java всяка къдрава скоба не прави scope. Тук не е така, тук всяка функция не прави scope. И тая променлива вътре, де факто тая променлива се вижда само отвътре. Искам да ви го покажа. Имаме дадена променлива, защо да мислиш? Имаме дадена променлива, една функция, която има вътре променлива, която е increase-ване, нали, добавяме плюс 1. Извън, тази променлива, де факто е с global scope.
Когато кажем update counter, това counter++ не апдейтва той външния counter, ами се създава вътре собствен counter, друг, различен от този външния counter и се го апдейтва него си. И ако видим тук, не изкарва стойност 10 долу, защото това, тия две променливи са различни. Вътрешната няма достъп, вътре в функциите, вие нямате достъп до външните променливи по този начин. Тоест, вие имате достъп, но след малко ще видим как. По този начин, вътре в функцията се дефинира друга променлива, въпреки че е със същото име като глобалната променлива. Въпрос е... Имаме още един скоп. Глобал скоп. Глобал скоп. Секунда да не пропуснах нещо. Ами какво пише тук? Всички променливи декларирани извън функция, които се наричат глобални вариабли, не са достъпни вътре в функциите. Само функциите имат съставят скоп. Как можем да достъпваме променливи, които са дефинирани отвън функция, вътре в функция? Има няколко начина. Единият начин е пред променливата слагаме ключовата думичка global и по този начин казваме вътре в функцията направи функция counter или използвай counter от global, не създавай нов counter. И по този начин, когато отвън дефинираме counter, кажем update counter, вътре се използва глобалната функция и после като дисплейнем, стойността се е променила. Същото, само че не знам защо е тук горе, глобал скопа, тук да го преместя, т.е. може да се каже глобал counter, или, да, разбрах, че съм го сложил долу, или да кажем globals, първо някаква променлива, да кажем, примерно това е един начин, втория начин е да кажем долу, че counter е равно на е това нещо, globals от counter. И после като кажем counter плюс плюс, де факто ние използваме променливата, глобалната променлива. Какво представлява това globals? Еми, това е един масив, така да го кажа, нещо, което съдържа всички променливи, които са дефинирани, също и други неща в него си има, трябва да се разгледа. Въпрос по глобал скоп, защото има и още едно нещо, стати го дори. Различно, техники са и просто да създаде глобална променлива, т.е. това е като елемент от този масив глобал. Ами когато създадем променлива, тя е пък от този масив. Или просто е достъпна през този масив. После името на променлива е ключ от масива, така? Името на променлива е ключ от масива, да. Тоест, не знам нали, кое е по-качествено, не съм се търсил, но и дали се съдържа, т.е. дали този глобалс е просто, как да го кажа, дали е просто начин на достъпване на променливите или там се запазват, предполагам не се запазват. Тоест просто начин, по който можем да достъпваме променливите, който е различен от този. Тоест имаме два начина да достъпваме глобални променливи в функция или в function scope. Тези глобални променливи, те съществуват само в страницата, в CSS-то. Заради нова страница на тези. Искаш да кажеш друг файл? Да. Ами значи, ако си дефинирал първи файл и после има следващ файл или втория файл е инклуд в първия файл, след като то си е общо за цялото нещо. Тоест имаш два файла, първо зареждаш някакви променливи, във втория файл ще виждаш горните променливи, въпреки че те са в друг файл. Да. А има ли блок скоп? Ами, блок скоп няма, т.е. това е скоп, функшен скоп. Т.е. само функциите правят скоп. И другото е глобал скоп. Статичните вариабли, какво са те? Ами,
имаме един каунтър, който е с 10. Той е глобален. Вътре във функцията си правим каунтър статичен, който е различен от глобалния. И когато кажем каунтър плюс плюс, се увеличава този каунтър, който е във функцията. Първи път го казваме и този каунтър си е бил 0, става 1. Когато го кажем втори път, става 2. И виждаме, първи път изплейваме update counter, 1, втори път изплейваме, става 2. Какво прави static? Static запазва променливата между две извиквания на функция. Това ми е най-кратко обяснение. Когато кажем, че нещо е static за дадена функция, тая функция извикваме 5 пъти. Ако нещо, тая функция, стойността се запазва и в следващите пъти на извикване на тая функция. Де факто тая функция за изпълнението на целия код, тя се знае, че вътре си има каунтър и този каунтър се запазва всеки път. С други думи, ако няма статик, винаги ще е едно резултат. Да, ако няма статик, ще е едно, с статик се увеличава. Т.е. тая променлива за тая функция се запазва. Има state, така да го кажа. Аз ще да стане защото... Да. Това за какво може да се ползва? Ами, може да ти се наложи в някога, т.е. ти за даден клас, както имаш статични полета, статични променливи, ти може да искаш за дадена функция нещо да ти е статично. Първо колко пъти си извикал функцията. Примерно. Най-простите неща. Може да нали не е много добър пример, ако е дал, но може да ти трябва по някаква дадена функция да запазваш стойността във времето. Тоест, за изпълнението на целия скрипт. И ако го извикаш два пъти, да ти трябва стойността от предния път, каквато е била. Нещо, както има в ОП-то статик неща, тук концепцията на статик във функцията е същата. Понеже тая променлива е статична и се запазва независимо колко пъти се извиква каунтъра. Тоест, стойността и може да се променя от различните функции, от различните извиквания на функциите, но тя се увеличава и се запазва. Така? Да. Ние въпросът е, значи, като веднъж се извика статик каунтър, като извиква на функция, той да го прескача така, че там ами, вече не е нула. Не се пресвоява нуличката, а се вика там... Да, и дори на въпрос е, ако на втора функция имаме статик каунтър, тя за нея си, те са две отделни. Само във функцията... Всяка за собствената, т.е. всяка функция си има статична променлива каунтър за нея и за тази същата си функция. И променливите, които са добре да знам функциите, във функциите достъпност, там, т.е. те са... Добавяме, там, във функцията може да... Имаш предвид, тая променлива, дали е достъпна тук вътре, така ли? Да. Ами, ако кажеш global, защото той разменяваме за каунтъра на 10, какво ще се получи? Може ли извика на каунтъра? Ние трябва да шифрам от кода вече. Ами, значи, тия първите два реда, те се извикват вътре в функция. Тоест, ние нямаме достъп до каунтъра отвънка, но имаме отвътре. Ние отвътре ги дисплейваме. А това е по global каунтър, ние просто го дисплеймаме, за да видим, че този каунтър, който сме го дефинирали като глобален, т.е. глобалният каунтър, няма нищо общо с вътрешните каунтъри и не се променя. Да не бяха по-добро внимание на... Добре. Въпрос имате ли, понеже е малко по-странно всичко с това? Имаме и PHP константи на всичко това. Какво е константа? Еми тя се дефинира че по този начин. Define constant, т.е. името на константата и стойността на константата. И после може да я дисплейваме. Какво са константите ми? Те са нещо, което не може да се променя. Те са глобални за всичко, така да кажем.
не започват с долъче и може да съдържат всякакви скала, всякаква скаларна стойност. Това значи това стринг, числа, болеви стойности, какъв беше последния скаляр на скаларите, floating point numbers. Има два начина на дефиниране на константа. Единият е той е define constant, т.е. името на константата и типа на константата. Другата е да кажем const, constant, примерно да кажем num, някаква такава константа е равно на 5. Това е разликата между двете, ако затрим че. Това е разликата между двете, че тук, в това нещо define constant, тук може да дадем някакъв, тук вътре може да дадем някакъв израз. Той ще се сметне и ще се просвои на константата. Обаче тук, на това нещо, трябва да дадем изрично, точно само един нещо. Тоест, ако кажем тук const num 5 по 5, то не може да си го сметне, защото трябва да му зададем точно определена стойност, която не знам как да го кажа точно. Трябва да му зададем нещо, което е строго определено. Не може да прави изчисления тук след равното. Моля? Може да твърваме num равно на променя? Ами мисля, че не. Първо имаме пешо е равно на Гошо. И конст минка е равно на пешо. Да кажем, че това е главна буква, стартираме го, нищо не става, ехо минка. Виждаме, че минка е няма. Тоест тук ни казва, вижте какво ни казва това, expression is not allowed at constant value. Ако кажем define минка, да така пешо. Това става. Тоест, това с константите във всички езици е така. Тоест, на константа не можеш да пристрояваш израз. Но тук това define не дава възможност. Това не дава възможност да го правим. Това е разликата между двете също е като с единичните и двойните кавички. Това const, const, което беше минка 2 примерно, е равно на минка. Това нещо се изпълнява immediately, т.е. веднага, а това нещо се изпълнява след като се стигне до реда, замества се пешо с гошо и се прави константата. Това отгоре както се сеща също е по-бавно отделното. Но това са нещата, че define е по-бавно от const и на const не можем да му присвоим expression някакъв. Това са define. Моля? За define може да променяме константите. Но define минка и после равно на после пак има define минка равно на нещо друго. По принцип не може да се променят константите. Един път, като сме казали, това нещо е такова, то се остава такова. То тук си пише. Не може да се променя стойността. Имаме оператори. Имаме 20 минути, че да се до къде ще стигнем. Имаме оператори. Какво са операторите? Нека да ги видим. Имаме аритметични, логични, бинарни оператори за сравнение, за присвояване, за конкатенация. Това тук string concatenation с плюсчето. Да,
не го видяхте. Плюсът си е аритметичен оператор. Знаете си ги от другите езици, същите са. Тук също има три пъти равно, което сравнява по тип и по стойност. Двойното равно се сравнява само по стойност, същото е като в JavaScript. Т.е. стринга 5 и числото 5 с две равното са равни, а с три равното са различни. Има си... Как беше на български? Приоритет. Моля? Да, приоритет на операторите, като най-висок приоритет имат скобичките, плюс, плюс, минус, минус, по, плюс и така нататък. Мисля, че се ви добре. Долгоре са ви ясни нещата. Аритметичните оператори. Имаме плюсче, минусче, по, делено. Ако делим на... Тоест, когато делим някакви числа, ако оператора може да върне, както някакво число, така е нота номер. Де факто, ако дадено число е примерно делено от 0, най-вероятно ще е нота номер. Процента си връща както си е резултатът от делението. Това може да се направи и на реални числа. Както виждате тук, 5,3% 3 е равно на 2,3. Плюс, плюс, минус, минус и инкрементът и декрементът от стоеността на дадена променлива. Логически оператори. Имаме си типичните оператори или и XOR. Някой има ли въпрос по това? Кое какво прави? Че 0 и 0 е равно на 0. Че 0 и 1 е равно на 1, че 1 и 0 е равно на 1, че 1 и 1 е равно на 1. Или? Е, то си е или. Тоест или и XOR. Какво прави сега какво? И то, ако имаш едната стоеност, че е единица, че връща единица. Ако на и то едната стоеност, че е 0, че връща 0. Аксора, ако са различни, че връща единица, ако са еднакви, че връща 0. Накрая така. По битовите операции ми също. 0 е 0, че връща 0, т.е. 0 е 0, че връща 0, 0 е 1, че връща 1. И то е подобно, същото, ако имаш 0, че връща 1, и тук е пак същото. Операторите за сравнение, тук имаме някакво домирче, имаме A е 5, B е 4, А по-голямо или равно ли е на B, да, А различно ли е от B, да, различно ли е, А равно ли е на B, различно ли е, даре, лъжа е. А равно ли е на стринга 5, виждаме, че е равно, и А равно ли е на стринга 5, виждаме, че е различно, това е също като в JavaScript. Тук имаме оператори за присвояване, х е равно на 6, y е равно на 4. Ако кажем f отдолу, че y е по-равно на 2, и ще ни дисплей на 8. Ако кажем... Защо е тема? Нека да видим какво става тук. Първо ни дисплей в 8. После ни дисплей в... Z. А защо ни казва тук error? Не знам. Долу, че Z е равно долу, че Y е равно на 3. Тук не виждам никакъв error. Долу, че Z трябва да подобре. Еко долу, че Z. Еко Z това е? Да. Ами, ако кажем долу, че Z не изкарва 3. Да. Ако кажем Z, вижте какво не изкарва. Z. Де факто това Z, то се го връща в стринг и си го изкарва като стринг. И така...
Имаме други оператори. Square bracket, output number is, number. Тук имаме string, когато конкретинираме с число, получаваме да набори с числото. Има едно нещо, което ако кажем, не знам дали го показа, ако кажем 4 the number is. Не става просто. Това върна 9, тоест, когато видим плюс, то превръща двете неща в числа. Ако първата цифра на стринга, първия символ на стринга е число, то се го превръща в число. И втория си е число и се го прави и смята, че първото output е 4, а номера е 5. И си ги събира и се прави 9. Това създавам ще стане ли или само интегър? Моля? Създавам ще стане. Мисля, че. Да. Ако направим така, ако е накрая, не го смятам. Но ако сложим няколко числа някъде, тук и тук и тук ли? Има първото да, после вижда, че има стринг. Тоест парсва първата част, докъдето види, че може, всичко друго затрива. И прави нещо подобно. Затрива всичко и се смята така. Други оператори, това е тернарния оператор, който казваме сено и фелс. Ако B е вярно, изпълни X, ако не е вярно, изпълни Y. Тук е показано някакъв пример, че ако A е по-голямо от B, де-факто A е по-голямо от B, се изпълнява A е по-голямо от B. И това не връща. Софтуни, ако софтуни е равно на софтуни, пиши equal, else, not equal. Де-факто това е вярно, така че не връща equal. C е равно на B е равно на 3, B е равно на 3, по-добро и C е равно на 3. Echo, C, C е равно на 3. Echo, A плюс B. Мисля, че дори бе... Скучно ли бе на тези неща вече? Доста. Моля? Доста. Добре, минаваме нататък. Някакви демаш, погледнах. Имахме някакви демаш, погледнах дали има нещо интересно в тях, да го разгледаме. Това е първото демо. Ще го копирам, ако има нещо интересно, ще го разгледаме, за да видим дали не съм пропуснал нещо да кажа. Първо имаме някакъв финт, който го флоутваме и виждаме какво му е флоута. Това не ни е интересно. Имаме някакъв флоут, който вземе един вала, де-факто това се получава флоут to int 5. Тоест, флоута 5,672 не е 5. Това също не ни е интересно да гледах него. Bullis equal. Това нещо е равно на false, ако... Добре, някакви работи. Това нещо е null, но тест е равно на 4, но се оправим факт на да затрием. Взимаме типа на int, взимаме типа на bool, взимаме типа на null. Видях ли ги тия неща. Ако да сложим ключове на array? Да, може да видим тия последните. Ария, просто му казваме първата стойност е 2. Първата стойност е 2, която нулевата стойност става 2. Само да ви увелича. Първата стойност става soft. Втората стойност става uni. После имаме true false. И след това виждаме, че имаме ключ стойност. 101, 104. Де факто, после на 101 елемент, на 101 елемент слагаме четворка, което може да стане пешо.
Тоест може да миксваме асоциативни с формални масиви. Не че е хубаво, просто е възможност. Какво друго имаме? Имаме DateTime. Имаме DateTime с... като му подаваме някаква стринг на DateTime-а. И то си го преобразува в DateTime. После вземаме тайма с даден формат. Може да кажем DD, MM и Y. И трябва да стане. Добре. Тук визуалът. Добре, ако кажем S, да трябва да изкара секунди. Добре, секундите не е. М. М е месец, е голямото. А минец трябва да са 25. М малко би трябва да е минец. А това би трябва да е М. Ето, декември. И сега кажем тук М 12. 12 има 12 на 7. ММ 12-12. Ами, изкарваме месеца, да. Добре, минус hours. Ако накажем К, би трябва да не изкара hours, което не е 11. Ако кажем К, би трябва да изкара 23. Добре, голямо К, да. Тук явно са малко по-различни. 23. Моля? Някой въпрос има ли? Тук имаме за оператори някакво демо. Ако искаме, може да го разгледаме. Кой имаме 11F10. Ока, то всичко на един ред, добре. Защото е разбрал, да е вкус да не е добро. Или по-скоро да заменя всички бъдата с наклонение. Добре, първото ни е 11 на 3,66, защото първото е 11.0, нали? Има ли смисъл? Някой иска ли да... Сега? Добре, какво са експрешените? Ми, просто експрешени. Ами... Добре, сметки, как да събираме числа, как да изваждаме, как да ги делим, какъв е приоритета на операциите. Предполагам, знаете, че това първо ще се изпълни, после това, ще стане 70. Добре, може да се... Добре, нека да минем към IFELS. И Fails, който специфичното за него, няма скол при него, ако дефинирам някаква промена вътре в тип, после имаме достъп до нея отвън. Тук какво правим? Number процент ви равна 0, this number is even, this number is odd. Ами, ясно е, числото е odd. Има алтернативен if синтаксис, т.е. ние се знаем обикновения синтаксис, нали? Отваряща и затваряща скоба. Вижте тук какво става. Имаме if и вместо такава скобка имаме две точки. Правим каквото правим. Тук, това е цялото. И после казваме else if. Ако имаме else if. Може да кажем направо else if. Но имаме else if, казваме пак две точки. Имаме цялото на втория else if. Накрая имаме else if, пак две точки. И така, докато не кажем NTIF. Това е удобно, за да разделяме HTML от CSS код, за да се знае, по принцип, когато пишем смесено HTML и PHP, когато го пишем по този начин, знаем какво затваряме. Дали NTIF има end for, end while. По този начин знаем ние какво затваряме, дали затваряме if, switch, while или... или подобни неща. Когато имаме скобичка, ние не знаем какво затваряме. Тази скобичка не знаем точно за кое нещо. И малко по-ясно става. Добра практика ли да ги... Моля? Добра практика ли да ги мешаме? Може би не.
Ами, зависимо от ситуацията, т.е. ако всичко ти е PHP в даден PHP скрипт, най-вероятно е по-добре да пишеш, т.е. по-добре да пишеш кадревите скоби. Ако имаш, примерно, някакъв if, който вътре в него тук имаш HTML и искаш да дисплейнеш някакъв HTML, и тук имаш затворен код, е по-добре да разбираш по този начин, защото отваряш PHP tag, започваш if-а, затваряш PHP tag, започваш HTML, който искаш да дисплейнеш, след това отваряш PHP tag, казваш int if или else и така нататък, изброяваш. Има ли въпроси по това? Има ли някакво форматиране на този код, защото всичко е както дойде? Ами ето го форматираме. Да, но преди това всичко е събрано в ляво. Да, че на други примери. Всичко е започвано в ляво. В случая да. Няма колко да. Ами това е форматирането, тук прието е, че това повече не е един етап навътре, а просто започва от същото, което почва PHP-то. Тук for disclaimer, ICE is either 5 or 6. Де факто, а е 5. И така. Placeholder има ли PHP? Ами де факто placeholder-ите с printf, мисля, че което е от сито, може да направиш някакви placeholder-и. Другите placeholder-и, които бяха, бяха interpolation, ако се сеща, де факто в двойните кавички, къде слагахме променливите. И това ти играе ролята, примерно, на, как да го кажа, на string формат. Нещо от сорта. Use if else. Switch case имаме също. Switch case, знаете какво е switch case? Може да, вместо да правим 1000 if-а, просто казваме day и дисплейваме нещата. И switch case също си има alternative switch, който просто можем да го просто казваме тук две точки, правим всичко, което правим и накрая казваме end switch. Това нещо, като го стартираме, връща ELO. Защото DAY не е казано, че е нищо. Ако кажем тук DAY е равно на Friday, защото петък е. Защото сме петък е слънчево. А, да, извинявайте, просто трябва да го кажем 5. Благодаря. И ние дисплея в Friday. Това са различните синтакси, т.е. единия е с кадрова скоба, която може би е по-удобна, ако пишем само PHP. Ако пишем смесено на PHP и HTML, или тук вместо... Това е разликата. Тук вместо да казваме echo, примерно p, и да пишем гадния HTML. Примерно тук имаме нещо си. Вместо да го пишем по този начин, можем да направим това, просто да се без кавички и да се де факто чисти HTML. Примерно. И вместо да... Тук просто трябва да затворим, примерно затваряме PHP, казваме затвори се PHP и тук пак отвори се и така нататък. Схващате ли концепцията? Тоест, където имаме PHP, отваряме случая, отваряме case 1, после го затваряме PHP-то, почваме HTML да пишем, после отваряме PHP-то, пишем се и другите там и така се играем много-много. Но имаме свободата да пишем HTML като чист HTML, а не да го пишем в string, което е отвратително в принцип. Нито може да си го форматираме, нито може, примерно, може да го форматираме на няколко реда, но всичко да е с плюсчета и така нататък. Което е отвратително в принцип. С точки. Как работи switch case? С точки, да се мислиш нещо. Ами, проверява дали дадена стойност съответства на тези стойности, които сме дали по switch-а. Също така, ако има break,
няма проект, става други неща. Тоест, ако има проект, просто спира изпълнението, ако няма проект, една от всичките стойности. Може да свича кейсовете да няколко кейса да отговарят на един, няколко кейса да сочат към един блок и така. Ето го алтернатив свич синтакс. Както показах, имаме се variable, case 1, case 2. Ами, тук може да не го пишем така с div, ами, може да кажем просто, затворим PHP-то тук и тук ми го отвори пак. Вътре бива затварят изпълнението. Какво? Между таговете да е отварянето и затварянето на PHP-то. Да. Това начин на регио. Да, да, точно. Просто тук промерчето не ме превъзговаря към това, което ви обяснях сега с switch case statement и assessing from fields. Ами, малко напреднахме с времето, но ще дам набързо. Това нещо се чуихме да взе в тая лекция. Но ще ви го покажа набързо. Следващата лекция ще е за това как да се достъпваме стойности от формички. Имаме дадена форма, която казваме action A да е с името на PHP скрипта, казваме и метода. Кой е get метод, кой е post метод, ами следващия път ще го разгледаме. Накратко get метода праща всички параметри от тия импути в URL-а, а post праща ги в хедър частта на заявката. Ще разберете другия път по-подробно кое какво е. Тук имаме един input, който е с type text и name. Т.е. атрибута name върши точно тая работа, за да можем после да го достъпваме. Атрибута name върши работата да може да достъпваме от тук. Т.е. той е name, съответства е това нещо тук, съответства на е това нещо тук. Де факто ние, каквото сме въвели в този input, после от PHP-то може да го вземем през масива или през този глобалния масив get. Има get, има и код, зависимо от заявката, която сме правили. Можем да го достъпим през този глобалния масив get с името на съответния input. Тук същото го правим с имейл. И когато, примерно, въведем на имейл, на name, примерно Наков, на имейл Наков е софтуни и тук в PHP-то, когато кажем е това нещо, на страничката ще ни се дисплейне примерно welcome Наков, your email is email. Тоест ние имаме достъп до формичките, обработваме ги, правим нещо с тях и дисплейваме някаква информация. Добре, ще ви некъде. Нека да направим нещо набързо и за да не вземем на времето на следващия курс. Добре, тук имаме някаква формичка. След това тук имаме ето PHP. Копирай се и се постави тук. Няма да проработи по другия път. Ако го върнем тест PHP, не, искам да шумим браузър и кажем name Светлис. Имейл tesho.net.bg и кажем submit. Търси PHP файл. Да, търсим PHP файл. Да, да. Ами, ако кажем action на плана черта, мисля, че ще стане. Не. Искаш да кажеш test.php. Отначало, понеже няма никакви стойности. Добре, отначало, когато отворим на правилно PHP-то,
Полетата са празни и тук не дисплейваме. Дисплейваме някакви неща, но след Welcome, първо не има, не се появява, не се появява имейла. Защо? Защото PHP-то в GET на масива няма нищо. Когато подадем тук нещо след един и в имейл кажем bash.web.soft.unik.g и кажем submit, виждаме, че name и имейл се появиха тук горе. Name и имейл така работи GET метода. Тоест всички параметри, които подаваме чрез GET, се качат горе в URL-а. И вече PHP-то ги вижда и ги дисплейва тук. Тоест, ние може да имаме проверка. Ако не си въвел name, не показва и нищо. Ако въведеш name, изкара имейл към светлин. И op your email is. Тоест това... Някакви въпроси? Домашно по този начин да се взимаме импорто. Ами хубаво е, да. Тоест не знам дали е дефинирано строго от домашното. Какви са правилата? Не. Ами, хубаво е да се взимате импута през формички, за да може да се упражните, понеже PHP-то де-факто е направено за да работи с web, да работи с формички и така нататък, а не да, примерно, винаги с конзолата да работите, както сигурно ви е умръзнало. Други въпроси? Ами, добре. Благодаря за вниманието.